дойда в Лидова, взимах яйце с кола. За 8 лева. С три сменяеми плаки има. Лещи всъщност. Тези ги взех, има оранжево само, че. Оранжево да е на мъгла. На мъгла, да. А, зимата само с оранжево вкарам. Да. Много приятно е изглежда, да мага следва, че много... Точно, да. Изпъкват ти нещата така. Камъни, например. Thank you.
минем после на поляната. Да. Ти видяли? Наляво имаш друг път. Ако искаш някой път, може и там. И то пак е тук излиза. Да. Аз отивам надолу. Може и от тези там също. Да, е тук отгоре. Да. Вдигаш ли се дълг? Не, няма, вече тук е равничко. Thank you.
е такава. Да.
стане. Да, да. Точно. Да, да. Става. Точно. Сега сме на Рамануша вече. Дето е уни, детоненото. Само че дето е горе, пистата ще съм аз. Ако искаш, ма следа, ако искаш само направо пери. А не защото искам да поскачам, има скопчета там и за те. Добре, айде. То е много готино мястото. Точно тъй, да. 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 Ладно, чувствам.
Аз да пипам надолу, ще давам газ още. Почнете лекичко. Да. Пълен контрол. Много ме кефат унес в Америка, дето ги правят X-Games. Дето летат във въздуха. Мале, направо са страшни. Я само да видя. Да. Също има една пътека. Ей тук. Но доста време не съм я карал. Да. Това е много готино място. Толкова, да. Да. Точно, да. То всъщност тук не знаеш костията прави. Чистата, да. Тук стигнаха.
да е за малко да я направят, ама... Да, да. Аз съм гледал плана на тая писта в интернет. Тук е било запланувано болница също цяло да има всичко. Ама... Да. Всичко нужно. Обаче тук е доста ключово място. Виж как се вижда всичко. Да. Именно, да. Много яко тъй. Абе, били са умни едно време, наистина. Аз... Е, някой де, някой. Аз говоря като писта, искам да кажа. Да. Иначе да, то е ясно. Да. Баско. Как се вижда карандила, кръста. Да, всичко. Даже пясъчника се вижда, гледай. Е там горе в дясно. Да.
са. Нямате, нямате. Покоя? Е. Знам, че ти се бяга. Ами идете. Да. Да.
Гледам, ай ще трябва за малко в подавалника, да видя как вървят видеокартите на старо. Направо не можа да повярвам. Видеокарта като моята RTX 580, не знае за колко. 1200 лева. Викам тет. Да, 580. 8, да. Въвежда ме 1200 лева. Аз преди година я взех за 250 лева. Да. О, сериозно, да. Точно, да.
гледам 3900 модела за над 5, за над 5 бона. Пак там, да. Дама, те миньорите би трябвало да могат да се сменят биоса. Вече бая сериозна карта трябва. И компютър ли? Yeah.